Тази нощ беше извършено посегателство срещу български полицаи. То не кой да е, а директора на областната дирекция МВР в Русе. Пострадалият е не кой да е. Всички останали явно сме кой да е. Всяко едно подобно намерение не е извършено деяние, ще бъде преследвано по най-строгите норми, които предвижда законодател. А в този случай още по-тежко. Ще има не най-тежко наказание, а дори и повече според него. Какво означава това? Един Господ знае. Много исках да чуя същия патос, когато полицейския син с марихуана в кръвта сгази 5 души на тротуар в САТВ. Знаете, 35-годишната майка почина, 4-годишният ти син все още е в кома, макар и с по-стабилни показатели. Помните, че първоначално го пуснаха от ареста. После обществото се надигна и пак го вкараха там. И благодарение на обществения натиск, сега същият е с по-тежко обвинение. Не чух такъв патос от Митов за издирването на Пепи Еврото, който има политически връзки на най-високо ниво. Или за освобождаването на Паскал. Или за това, че мафията разпореди на бопаджите в Пловдив да пуснат контрабандни цигари за 8 милиона лева. Помните, колеги, изтегляйте се. С такъв тип говорене се създава разделителна линия между обикновените граждани и големците от институциите. Държавата реагира избирателно. Държавата има любимци. И те не са сред нас, редовите граждани.